Здравейте, мили приятели! Виждате ли тази красота? Виждате ли този свободен порив на конете? Някои ще попитат къде сме днес. Днес отиваме отново към манастира Свети Илия. Мястото, на което стават чудеса. Още докато се движите по пътечката, ще почувствате страхотната енергия. Защото тук, това място е сакрално. Още докато вървите, си медитирайте върху това, което желаете. Даже не е необходимо да вземате кола до там, защото е много важно да усетите досега с това място, още докато се движите. Само да знаете, че винаги ще има съпротива на лошите сили, които ще искат да ви отклонят, които ще ви казват, че всичко това е илюзия, че няма чудеса, че чудесата са само в приказките. Не им вярвайте. Знайте, че чудеса стават. Чудесата по принцип са за невярващите. За нас, които вярваме, всеки ден е чудо. Вярвайте. Знайте, че нашият Творец е велик. Той никога няма да ни подведе. Винаги ще ни прати най-доброто. Ето, показвам ви кадри. Кадри, които са на път към манастира. А това, мили приятели, е село Чинтулово. Много често след моите репортажи вие ме питате къде се намира. То се намира на 10-15 минути с кола от град Сливен. Ето виждате, това е селцето. А в момента се движим по една пътечка, която ще ни отведе до манастира. Аз лично избягвам да използвам такси и кола. Просто за да мога да усетя самия досег с природата, да мога да медитирам върху своите желания. Съвсем маничко ще стигнем и до този манастир. Наистина, мили приятели, тук стават чудеса, защото енергията е много силна. Чудеса в смисъл, че нашите желания се изпълняват, особено когато са в синхрон с божествената ни същност. Ето виждате, наближавам манастира. Той се вижда някъде в далечината. Съвсем скоро ще пристигнем. Та затова, мили приятели, днес реших да направя това видео на вашите запитвания, къде точно се намира. Ето сега само секундичка и вече сме тук. Ето, мисля, че вече се вижда. Ето, това е стената. Наближаваме. В момента няма никакви хора. Рано е. Студено е, даже вали. Но това не може да ме спре. Ето, наближаваме. Ето, портите на манастира. И виждате ли, в далечината се вижда и самия манастир. Прекрасен ден!